Здравейте, хора! Аз съм Чефа, вие сте с Активно без граници по Кот Хелт ТВ. Заедно с моя приятел тире треньор Боримир направихме една уникална тренировка и след това бях предизвикан в едно, бих казал, трудно изпитание. Къде го завърших, къде не? Справи се успешно, физическата ти подготовка мина в рамките на нормалното. Приемливо. Какво следва сега за мен? Следва да запозная с един изключителен професионалист, Слави. Това ще бъде твой технически треньор, който ще те запознае с основите на бокса, на истинския бокс, на вече по-интересната част от нещата и сам ще разбереш за какво точно става въпрос. И юмрука да бъде като продължение на брадата, брадата е навеждаш. Така, лаката го отпускаш тук долу, за да покрие тялото. Да, пази. Така, завъртиш леко тялото от ляво надясно, за да не си толкова фронтален. Точно така и дигаш дясната ръка като мерник около педа, педа и половина пред лицето. Да не е много високо, защото ако много високо няма да можеш да видиш удар. Не виждам, да. Да не е и много ниско, защото следователно ще можеш да мини удар. Точно така. Всичко в бокса тръгва от краката. Краката да. Трябва да ги чувстваш като пружинки. Да. Те ти дават тласък, за което и да е движението. Преминаваме към придвижването. Придвижването е 50% от цялата игра. Всички сме гледали бокс, бързия боксер удря, бяга, заминава, не можеш да го видиш. Идеята е в бокса да удариш без да те ударят. Много е просто. Нали, не да се избие мазата, удари 10 пъти, да му удариш 9 пъти, да ни болят и двамата главите, безмислено е и за двамата. Запознаваме се с десния прав удар. От изходно положение, бойна стойка, кръка стъпва леко напред и в страни, едновременно с кръка тръгва ръката. Разгъваш така, че рамото да ти опре брадата, тази дупка ставната ямка сочена вътре, удара попара с челото и на умрука. Ето това се нарича чело на умрука. В момента на удара имам една лека ротация и завъртам палеца леко надолу. Сега искам и да защитиш и да контратакуваш с десен прав. Добре. Вече го осложняваме. Става следното нещо. Защитил си, веднага отвръщаш с десен прав, така. С крачка, да. И връщаш ръката обратно гард. Отдалеч го правим без контакт. Айде, защита, удар. Браво, добре, пак защита, удар. Добре, получава се пак защита, удар. Айде сега и да ми отвърнеш ляв прав. Защитил добре. Си и отвръщаш. Раз, два, точно така, добре, пак. Добре, пак. Добре, айде да го направим движение цялото това нещо. Добре. Движиш, гледаш, очакваш удара, когато видиш удара, реагираш, защитаваш и ми отвръщаш. Хоп, хоп, точно така, добре. Пак движиш, гледаш, защитаваш, отвръщаш, добре. Искам да ти представя Ернесто, който е нашия рецепционист. Той ще бъде твой опонент днеска и въпреки, че си минал и през физическата подготовка с мене, Слави ще бъде в твой ъгъл. Аз морално няма как да не го подкрепя него, ще застана зад гърба му и ще му давам наставления. Пази се, пази се. Оп, какво говорихме? Прести се, Ернесто, прести две крачки, с две крачки. Прибирай ръцете, не се набивай без удари, отдалече играй, почкувай си го. Айде финта, който говорихме. Оп. Прибирай ръцете бързо. Така, браво, добре. А още един път да го направим това. Мисля, че се справи добре с предизвикателството, предвид малкото време, което имахме за подготовка, предвид това, че не се занимавал с бокс, не си слагал ръкавици. Лично за мен се справи, игра добре. С много малки забележки с това, че не прибираш ръцете обратно в гард, за да ти послужи до защита. Но лично от мен, за мен се представи добре. Много се радвам. Представя се отлично и вече си сигурен, че света на бокса е един необятен, динамичен, интензивен, интересен и предизвикателен. Той е много интересен, като не те претрепят според мен.